стигна. Аз виждам секунда, здравейте. Ох, хванката, не. Секунда, здравейте. Днес ще си поговорим за Коледа, която скоро ще дойде. Да, около седмица. И... Не, седмица 3 дена. Както и да е. Даже 2 даже. Както и да е. Да, както и да е. 3. И днес ще чуем някои изказвания на някои хора какво искат. Да, на нас и на Други хора. Тътя Джо и там. Както и да е. Бабата и жена, да не стане. Ще чуем изказванията на Норман за това, което иска за Коледа. Аз искам бутонки, кури за ритане и една чиста нова топка, екип на ЦСКА, предполагам, и на Левски. Да, все едно. Много важен въпрос към теб. Важен е. Дали вярваш в дядо Коледа? Ами не вярвам. Но... Нята на Дъртия Джо за това, което иска за Коледа. Джо, искам за Коледа едно седло. Искам кожени обувки, копайски, строга лече. И това искам. Това ли беше Дърджо? Да. И към теб един много, много важен въпрос. Какъв Ти е? вярваш ли в дядо Коледа? Да, аз вярвам в дядо Коледа. Това беше от Дъртия Джо и Норман за сега. Това е, сега ще чуем изказванията на дъстата баба Механик. Какво? Изказванията на дъртата баба Механик. Какви Какво? подаръци искате за Коледа? За Коледа какви подаръци искате? Какви подаръци искате за Коледа? Искам да млъкнеш. Аз? Подарък за Коледа, бе! Дедо ти спи, бе! Подаръци за Коледа искам да ти питам. Дали искаш? Какви искаш подаръци за Коледа? Питаме те ние. Какви подаръци искаш за Коледа? Искам... Един път поне да ми ядеш от манджите! Един път. От дядо Коледа, това иска! Не, бе! Много мизерна маса имаш, бе, бабо, бе! Абе, аз искам... Какво искаш? Извинете. Дедо! О! Ти ги вършиш, бе! Какви ги какво? Ти ги вършиш! Да те събуда, да питам, какво и подаръци искаш за Коледа? За дедо ти ли? Да, за дедо ти Коледа. Дедо ти спи на дивана. Не е то дедо. За дедо Коледа, подаръците там. За Коледа какви подаръци искаш? И ти стърчи през носа косата. Аре, казвай да е. Искам една възглавница. Добре. Вие, това беше... Анатомична дурмел с сиена гел. Това беше от бабата, но сега ще видим дали вярва в Коледа. Дядо Коледа. Вярвате ли в дядо Коледа? Добре, това беше от бабата. Механик. Видим какво иска бебето Крис за Коледа. Какво искаш за Коледа? Освен гуш, какво искаш? Бибилан. Друго? Камерата гледай, там където свети. Не е толкова... Да. Какво искате освен гуш, беберон и какво друго искате? Какво искате? Амам. Освен амам? Айде говори.
Добре. Друго, кой искаш? Кой седи? Искам една възглавница и това. Възглавница. С какво? Меченце, нещо? Панди. Панди. Розови панди. А, добре. Това беше мнението на... Какво беше, бе? Бебето Крис. Бебето Крис, да. И сега ще разберем дали тя вярва в Дядо Коледа. Вярваш ли в Дядо Коледа? Ага. Добре, това беше от нас. Това беше от нас за сега. Сега това не е второто клип. Беше ми беше скучно и сега трябваше да съм в леглото, защото е 12 часа и е събота, но той ме събуди. И е неделя. Същото. Да. Събудих да направим клипчета, защото нямаше какво да правим, освен да спим. Абонирайте се, ако ви е харесало, харесайте. Ако не ви е харесал, не харесал. Да, коментирайте. Ако не ми харесва, не. Коментирайте на много, не ни...